и за отслабване. На билкова основа и много е хубав, затова не пропускайте тази възможност да се възползвате от този прекрасен чай. Вижте колко голям пакет е на немската компания Elar. Благодаря, че посещавате моят магазин, както и онлайн магазина ми dmitrinka.lom777.com. Аз съм едноличен търговец, ета Димитринка Благоева тире Диди, град Лом. Намирам се в сградата на Общинския пазар. Винаги може да ме намерите тук срещу спирката на автобусите до 12-етажния блок и може да спортувате на фитнес уредите, тъй като тук всичко за здраве и за здравословен начин на живот има. Може да ме посетите и да си запишете предварително час за фитнес уредите, а иначе здравословните продукти винаги може да си ги вземете от тук на място в магазина ми. Аз съм Диди, бъдете здрави, телефона ми е 0889-89-30-98. Този чай е прекрасен и помага за отслабване. Всеки го предпочита, който иска да намали своите килограми. Чао, мили приятели, до скоро!